Оля. Здравейте на всички! Сега е на живо. Така ли? Да, току-що съм го пуснала. Здравейте на всички! Аз съм Вергиния Накова, основател на Тренинг Академи. Тази вечер е шесто поред издание на нашия клуб за бизнес ентусиасти. До мен е Тошко Савов. По мое лично мнение, аз не съм виждала толкова компетентен тренер в България. Благодаря ти много. Имаме точно 5 минути преди да започнем, така че докато се съберем всички, моля ви за малко търпение. Междувременно, моля ви, напишете в чата дали се чуваме, виждаме как е връзката, всичко дали е наред. Ако имате някакви въпроси, които искате да зададете към Тошко, и точно след 5 минути започваме. Кажи. Здравейте, още сме мютнати и заради това. Здравейте, само още 2 минути, за да се съберем всички. До тогава микрофона е мютнат. Привет! Здрасти, Митко, Анжела, Никола. Здравейте! На мен ми трябва само още малко време за допълнителни технически настройки. А за моя глас? Технически настройки, да си настроя гласа, за да може Как е на Тошко гласа? Как е, окей ли е, бобота ли много, звучи ли добре? Сега окей, окей. Чудесно. На здраве. Така. Здравей, Анджела. Аз трябва да се приближавам до монитора, че да. Късо глед съм и ми трябва. Но иначе отблизко всичко виждам. Не виждам и, но не ви чувам.
Нищо. Здравейте, чувате ли? Едно, две, три, едно. Чувате ли ни? Сега аз обаче ще махна звука и ще махна картината. Има още... Мерси. Има още 5 минути, за да се съберем всички. Междувременно тези, които са по-рано, могат да използват момента и възможността да зададат своя въпрос към един от топ-обучителите на Philips Германия. Благодаря. Seco Italia и още много водещи брандове. Между другото, много малко са специалистите от България, които имат такава кариера и то на Запад. Смея да кажа, тъй като ние в Тренинг Академи, пък и преди това сме работили с много консултанти, много обучители. Когато организирахме първото обучение на Тошко, то беше за екип, смея да кажа, че такъв начин на водене на тренинг присъствие аз не съм виждала, между другото, български тренер. Така че следващия час и половина използвайте възможността да задавате въпроси, да попиете лично за мен, по мое мнение, от най-добрия тренер. Благодаря ти много. Това е като масло за душата. И между другото съм много горда. Благодаря, че избра Тренинг Академи за твой партньор и за част от обученията, които правиш в България, защото то гения, нали, не може да се побере в рамки и Тошко прави две отделни неща. Едното е помага на двойки, за взаимоотношения. Работи изключително много с деца, с семейства, тинейджери, проблемни тинейджери, т.е. за разрешаване на личностни проблеми. И в същото време работи изключително с топ компании, топ менеджери, топ екипи за... Сега ще разкажа за продажбите, т.е. неща, които буквално е много трудно да ги чуеш някъде, а пък камо ли по този начин сглобени. На мен ми е интересно, моля ви, напишете вие с какво се занимавате. Колко от вас са търговци, менеджери, каква е вашата професия? Какъв беше повода да решите да участвате в това обучение? Аз трябва да се приближа да го прочета. Аз мога да ти помагам. Да. Поздрав от екипа на HRS България. Здравейте, колеги! Здравейте! Не, аз не мога то. Просто... Аз ще помагам. Отказвам се да бъде. Просто... Аз ще бъда твой търговец. Е много относително. Какво? Ангел, какво продаваш? Той във взаимоотношенията е търговец. Нали знаеш, предлагаш нещо някой път, когато не предлагаш един пакет, който не си и след това се разкриват нещата. Това е пак е търговец. Здравейте, мисля, че вече старши менеджер. Страхотно. Здравейте на всички, на тези в Facebook, на тези, които са в YouTube и на тези, които са в нашата класна стая в Webinar Jam. Вече официално, радвам се да ви видя. Аз съм Вергиния Накова, основател на Training Academy, единствената цялостна онлайн платформа в България за личностно и бизнес развитие. Сега, рекламата за нашата платформа много накратко, защото при мен е един изключителен човек, Тошко Савов. Аз много се гордея, че Тренинг Академи работи с него. След малко ще му задам въпроси, за да каже каква е неговата експертиза и неговия опит, но много накратко, ако има тренер, който може наистина да ме впечатли, то това го направи. Той още е първия път, когато го поканихме да участвам за едно менеджерско обучение. И лятото сме правили друг вебинар, който беше за взаимоотношенията между хората. И аз имам самочувствието на човек, който много учи, много чете, роби се. Почти няма международна и българска тренинг програма, която да не съм участвала. Но така подредени нещата никой не ги бях чувала. И в същото време толкова лесно. Когато те слуша човек, и сега ти давам думата, да, няма проблем. Има чувството, че е много лесно. Много лесно е да общуваш, много лесно е да продаваш, много лесно е да преценяваш другия човек. Моля ви, искам да помоля и хората, които ни гледат в Facebook, ако им харесва това, което чуват сега и искат да участват в следващия час и половина, задайте своя въпрос, коментирайте. Тошко Савов може да го намерите на toshkosavov.com или в неговата Facebook страница Тошко Савов. На английски написано. Аз искам да кажа в началото, че
ако хванете някакви български думи, които не са точно правилно, това си наистина, защото съм учил български език след 9 годишна възраст, за да се не чудите, защо по някой път думите ми липсват. Това е съвсем нормално нещо, но се справя горе-долу, опитвам се да намирам винаги думи за българския си. Давай въпросите. Има ли хора, които искат да знаят и откъде да почнем, да кажа нещо за себе си, ако искат? Ако искаш, може да ми кажеш. Ми обучавам Филипс от много години, бих казал вече 9 или 10 години, просто не съм ги чел. Занимавам се с целия селс тим, с менеджмента там в Италия също, с Айко, за Рейнбо преди години. Много съм променял съм тяхната продажна система, която имаха, и за много други компании още в допълнение. И просто винаги съм се стремял да търся различното. Никога не съм търсил нормалния път. Мисля, че Бил Гейтс беше казал, че ако пътят, по който вървиш, е лесен, взими трудки. Винаги търся трудността в нещо, за да получа друго. И няма стереотипи за каталог, за продажби. И просто съм търсил другите неща, как по-различно мога да продаваш. Защо клиента купува при един по-бържи и защо купува клиента при друг по-бавно или изобщо не купува, всъщност той си мисли за добър продавач и пак не продава. Между другото, аз имам един въпрос към хората, които са тук. Моля ви, напишете според вас, едно ти благодаря, че го зададе, защо някой може да продава по-успешно, отколкото друг? Това е много интересно, нали? Да. Ти знаеш отговора за теб като специалист, но мен ми е интересно какво, когато си търговец, когато си от другата страна, според вас, кажете, каква е причината някой да умее да продава, а друг да не умее да продава? Сега на мен ми е интересно всъщност да видя това, което мислим, дали съвпада с... Най-тежката категория, примерно само да кажа в допълнение, когато продаваш скъп продукт, примерно за 1000 евро. И клиента, ти го обясняваш продукта, минава половин час, обясняваш и накрая клиента казва, имате ли каталог или информации да си дочита? Кой според вас е сгрешил в тази насока? Защото много вика, ма то е нормално, ма клиента трябва да си помисли. Не е нормално. След като е дошъл при тебе, значи имал мотив. Ние търсим винаги логична причина, за да купим тук и сега. Сега, любовта към работата си. Мога ли да кажа? Има повече познание и опит, защото има по-добра и убедителна реклама. Много е важно. Не бъркайте убежденията да кажа, пиши още някой нещо, много проща. Аз ще помагам. Да, убежденията да кажа, никога не убеждавам клиенти. Това е много важен процес. Хората често се заблуждават и клиентите дори като продам нещо или като направя нещо, той ми стиска ръка и вика, благодаря ви, че ме убедихте. Викам, не, вие сам се убедихте. Аз не съм ми убедал нищо. Аз просто показвам какво може да получи. Отварям вратичката и той решава дали да я затвори пред носа си или да я отвори. Да я отвори още по. Продажбата е да създадеш болка или рана, която той клиента до този момент не е видял. Представете си го ментално или добре и буквално. Отваряш, идва клиента при теб. Един пример ще ви дам. Да. Много практичен пример. Идва клиент и казва, искам еспресо машина, която не прави мляко. Само за кафе. Стандартният продавач става и почва да търси да му покажа такава машина. Нали? Оплита така учен, каквото иска клиента, аз това правя. Аз казвам следното. Извинете, може ли да бъда откровен към вас да ви попитам нещо? Когато кажеш такива думи, които са в нас дълбоко в съзнанието запаметени, любов, искреност, доверие и така нататък, ние бързо откликваме на това нещо. Да, кажете, не обичате ли мляко или ви е трудно в правенето на пяната? И той изведнъж разказва в миналото си, че имал преди 5 години машина, която имал капучинатор или панарело, се казва това нещо и правил мляко, и му е писнало, просто не му се занимава, а ние винаги търсим лекотата и нещо, което става сутрина, тялото казва, искам капучино, духът вика, дя зарежи тази работа, трябва да чистиш след това и си тръгваш откъщи, няма да пиш капучино. Значи той 5 години се отказва от това нещо, което най-много обича. И знаеш, вика, чакай, ако ти покажа един продукт, който много лесно го прави и много лесно го чисти, тогава имам интерес. Бихте ли си го представили това да седнете на дивана сутрин да пиете капучино да не изпадат и в някакви чистателни оргии, да влизаш, да чистиш, да се... Той каза, изведнъж се променя цялата визия на това, което беше ми казал в самото начало, че няма интерес за машина, която не прави мляко. Нали? Логично е. Значи аз му показвам една рана, която до този момент той не е видял. И раса толкова много сол в тази рана, докато каже, ау, заболяме, дай ми този продукт, който прави най-лесно това нещо. Това е продукт. Между другото, едно от нещата, които ме накараха да те харесам още в началото, беше
точно този израз, който аз не съм чувала никой друг човек да го използва с мен, да ръсиш сол в раната. Аз и... много буквално привеждам нещата. Да, абсолютно. Ма то наистина е така. Тоест това, което искаш да ни кажеш е не вярвай на клиента. Никога. Значи, гарантирам ви, имам опит в това нещо да кажа, клиента лъжи почти винаги. Никога не казва истинските чувства, когато е в на... То си има две повърхности. Едното е емоционалното, другото е с вътрешността, техническата част, която е. Когато влезеш в емоционалната част, той ти разказва повече. Той те пуска имагинерно като приятел в тях, разказва ти къде седи нещо, някакъв продукт. Тогава се разчупват ледовете, разбираш ли? И това е истинското продаване. Когато технически обясняваш нещо, няма как да му. Той иска да се... Знаеш ли какво прави клиент? Да. Видял, чел рецензии, видял някъде нещо и в магазина си мисли, че вече знае какво иска. Да. А всъщност той не знае какво иска. И когато ти си специалиста, а не клиента, представяш ли си да отидеш при лекар и ти да си правиш собствена диагноза, а ти си при лекара. Малко е странно, нали? А продавач кафе, нали? Той е експерта. Той трябва да открие какво иска клиента. А клиента почти никога не знае и само с специфични въпроси мога да откриеш каква му истинската желание. Искам да ви кажа от самото начало, всичкото това, което правя, всичките ключове, всичките тези тайни и това, всичкото това е в доброто на клиента. Никога не подвеждам клиента, само му насочвам точки, които той в този момент не е видял. Нали знаеш, че има много хора, примерно да продават, да ви го пак практично да ви го кажа. Има хора, които продават кашкавала, бъди този, който сочи по дупките и ги обяснява. Много по друг начин да го... Трябва да си просто странен. Няма стереотип за продажби. Просто няма стереотип. Тези ролплей, дето ги правят американски стил... Ролевите игри. За ролеви игри това не е реалност, това не е истинско. И аз обучавам винаги в Германия на живо. Хода винаги в магазините или в предприятели, където и да се занимават с кем. Наблюдавам даже по време на разговори между клиенти. Винаги гледам ситуативно да ги науча хората. Никога не ги уча в техническата част, точка по точка да вършат нещата. Да бъдат по шаблони. Това просто не става. Трябва... Аз взимам един човек, обучавам го точно да разбира какво мисли клиента в този момент. Влизаш му в главата и го наблюдаваш и всичко, цялото езика на тялото, всичко говори. Цялото му състояние мога да ти разкаже какво иска той точно. А какво можеш да ни кажеш за езика на тялото? Защото има хора, които напълно го отричат. Има други, които влизат в толкова много безсмислени детайли. Има си баланс за всичко. Значи, ще ви го обясня. Съдържанието на един продукт е 7% важно. Аудиалното, което говориш, е модулация, артикулация, как говориш, клиента ли дали високо говори, трябва да се напаснеш на неговия глас. Примерно като аудиално, като кажеш, искате ли този продукт и отиваш на въпросителен. Веднага автоматично клиента в главата му остава това като въпросителен, несигурност. Когато отиш, аз смятам, че този продукт е за вас точно важен. И това е заповед. Когато сваляш интонацията надолу, е заповедно. Ние така сме научени още в детинство, от така сме родени. Ако говориш монотонно, това е като изказване, който знаеш, Шаде, певицата, тя пее на равен тон. Съобщение. Точно така. И затова аудиалното е 38%. Естествено, когато говориш по телефон и правиш сделки по телефон, процентите са по-високи, да говоря в реалността. Отвъдка, когато говориш, 55% е езика на тялото. Това е една от най-важните процеси. Всичко, цялото тяло говори. Ще ви дам един практичен пример. Представете си мозъка как работи. Давам ти една чаша, която е пълна с вода, и ти я виждаш. Да. И ти я подавам в ръцете. И ти автоматично от мозъка, тялото ти се подготвя, че това е тежко. Ако е изкуствено пластмасово, изведнъж ти подскача ръката нагоре, когато е леко. Това е защото ти си подготвен, тялото ти е подготвено за това нещо от старите си опити, които си събирал. Абсолютно. И това и в артикулацията, да ти го обясня по друг начин, ако един продавач ойфорично продава на клиента, той е по-намален, по-спокоен, той почва да го очаква, че нещо не е наред, каквото говори, и изобщо вече не чува какво говори, а го наблюдава по тялото автоматично. Същото е така. Ние сме научени в подсъзнанието си да наблюдаваме хората по тяло. Да. Дори да мислиш, че нямаш, не си експерт, ние от милиони години сме експерти без да искаме. Просто така. Тялото. Един пример пак, влиза твой приятел, който го познаваш много години и го виждаш на вратата как му са наведени раменете, това автоматично знаеш, че нещо е станало. И веднага, какво е станало? Веднага тръгваш и ти, навеждаш и ти рамене и тръгваш по същия стил към него. Защо го правиш? Значи и ти си трениран, значи ние единствено го носим и това чувство с нас. И затова езика на тялото е от най-важните процеси,
да може да ги четеш. Тема, аз примерно искам да кажа накратко още. Да? Всички тези неща, които ще ги говорим за час и половина, е невъзможно да влезе в детайли, защото по някой път прави обучение за 3 дена от сутрин до вечер. И само пак 10% влизам в детайли, как всичкото да бъде екстракт, за да се подобриш в продажбите си. И за това да знаете, че много е трудно да ви обясня всичкото езика на тялото, може няколко часа те ръкостискане. Има много грешни разбрани неща. Хората, примерно... Между другото, за да тъй като ние имаме определени теми, които искаме да засегнем, но за да може този час и половина да бъде максимално полезен за вас, моля ви, насочвайте ни с въпроси, неща, които наистина конкретно искате да намерите отговор, искате да попитате експерт. Аз обещавам, че ще намеря място в разговора, когато да попитам точно. Да дам пак един практичен пример. Обучавах, и то наскоро беше, в един магазин, един продавач отива и говори с едни хора, с едно семейство пенсионери, половин час, 40 минути и се връща и към не става. Тръгва си, аз го гледам, човека го наблюдава през цялото време, навръща, навел се, гледа машината, пипа и викам да отида ли да поговоря с него. Викам, не, тето се е приключил, те няма да купат нищо, викам, добре, да отида ли? Добре, окей, отивам. И отивам при него и абсолютно парадокс, но наблюдавам го и му казвам следното. Какво ни ви харесва на тази машина? Съвсем в... Еми, понеже му прочетох мислите, какво мисли, от цялото му състояние, от цялото му как гледа, как се веждите, устните, всичко говори това нещо. И той каме, не ми харесва това копче, това. Какво още не ви харесва? Тук, че ни прилича на моят... И разбирам от думите, вада си, примерно от холистичната цялата картина, вада само от контекста и си събира моята си, като викам, аз знам какво искате, елате с мен. Отиваме на другата страна и му отварям търга, викам, тя като моята старата. Значи, той е от метапрограмите, по-късно ще влезем там. Той е човек, който не иска да се променя в миналото си, иска просто да бъде същото, за да не излезе. Просто е свикнал. Нали знаете, че има хора, които често си купуват същия телефон, дори да е малко по-подобен, но да изглежда като стария. Други искат съвсем друго нещо. Тоест има хора, които искат да променят, има такива, които обичат рутината. Точно така. И това е в метапрограмите, има много стила, има над 50 програми, метапрограми, алгоритмите, по-що поговорим за тях, които са ни инсталирани в главата, те са и променят с времето си. И ако разбираш да мога да ги четеш, този човек не иска промяна. Той просто иска нещо ново, но не иска промяна. И му продаваш в този стил. Ако тръгнеш да му даваш нещо съвсем... А предният колегата, той го беше объркал напърво с нови продукти. И той прекалено много информация. И той просто беше готов да си тръгне. След 15 минути той си купи това нещо, което трябваше, беше усмихнат до уши и отиде до каста. Абсолютно. Това е единство, това е трика. Това е... Между другото, аз също съм един такъв тип клиент. Когато ходя в ресторант, аз винаги обичам да си получам едно и също нещо. Купувам си еднакви бежови обувки, Дано да не си от тези, дето си купуват два чифта еднакви тънки, когато видят един че пасва. Не знаеш, че има хора, дето си купуват точно тези тънки. Аз един така в момента съзнах, че имам 10 чифта еднакви бежови обувки. Но когато някой започне, сега ще ти помогна. Това още на въпроса според тях, нали, кое е водещо за успешните търговци. Но ако някой ме засипе с много нова информация, аз се обърквам. Абсолютно, да. И бягам от това чувство да се чувстваш тъп. Тук е екстракта от цялото, дето ти каза, когнитивното продаване. Направо съм един модел за продаване, обаче това събира всичкото. Да знаеш езика на тялото, интонацията, модулация, артикулация, метапрограми, ВАКОК методи, визуално, кинестетично, аудиално, как филтрира субмодалностите, после ще поговорим, как филтрира външния си свят човека. И това аз ги уча моите ученици или как хората, които са там, как да филтрира цялата информация от само от очи, от нос, как говори, в какво държи, дали са двамата, дали стои единия с леко настрани, че няма интерес към продукта, а жена му пипа уред или нещо или говори. Това всичко говори как да направиш индукция към клиента, как да се свържи с него. Това е царската лига. А нашия език на тялото? Как ние да се научим наистина да контролираме? Защото много често имаше едни такива и въпроси преди вебинара, хората питаха каква е разликата между Германия, България, кой продава по-добре и така нататък. Но първо това, което забелязваме, че дори в обикновеното общуване, за нас е съвсем нормално да изразиме, че нещо ни е тъпо, че не ни харесва и особено представи си. И ти го виждаш тук. За всяко желание се крие, за всяко оплакване се крие едно желание. Ти си на работа и не си удовлетворен, и стоиш и подпираш стената. Тоест, искам да обясниш колко е важно ние също да контролираме нашия език на тялото. Ще ви дам един пример. Пускаме сигнали постоянно, нали? Ние сме хората, значи,
всичко, което се случва, не е външната ситуация, виновна, а горещите ни картини в главата. Всичко, което се става, тук излиза. Няма нещо, което... Една дадена ситуация, която се е случила, ти може да я интерпретираш както си искаш. Ние винаги интерпретираме света и в какви ресурси си, в какво лошо състояние си, дали ходиш на физкултура, дали правиш спорт, дали се храниш правилно. Всичко зависи, дали си в емоционални проблем с приятелка, приятел. Това всичко ни влияе в как изразяваш външно нещата. Мислите ни, нашите мисли създават външната ни изразяване навънка. Да. И това е много една от най-важните неща да разчиташ, да може... Ще обясня един въпрос. Да. Представи си, че два дена се ядосваш ужасно. Да. И в този момент само бих ти казал, Вержи, да. Искам да си затвориш очите, между другото се занимавам с хипноза, с фобии, депресии, с панични атаки, с това работа също много махам неща, които за един час просто, което е в фобия или в депресия, това е пак състояние, ще поговорим за това, ако искате. Представи си в това състояние, затваряш очите и викам, представи си 10 красиви момента, 10 минути, най-прекрасното нещо била сватба, нещо прекрасно, където си била и почваш този момент, само тези 10 минути ми мислиш. И ти викам, стоп, отвори очите. И в какво състояние искаш да бъдеш? Ма не, в какво искаш да продължиш? Още в това, което си вече. Заради това, често ви казвам, един най-големият проблем на мен в живота им беше да намеря копчето, да се оплаквам, да се обяснявам, да търся причини на външното нещо. Всичкото е вътрешното състояние. Не е нужно така и е загуба на време, ако изпадаш в такова състояние. Абсолютна загуба на време. Безмислено. Тялото ни е дадено един път на този свят. Времето е много кратко, което пребиваваме тук. Всеки миг е важен. Утрешния ден е илюзия. Той не съществува. Днеска трябва да обърнем внимание на това нещо. Твоята позитивна настройка заразява външното. Ще ви дам един пример. Нали има гледат езика на тялото колко е важен? Да. Нали има хора, колко доста хора има между вас? Да. Някой от вас, нека да направи един експеримент, окей? Представете, ако някой му се е случило от последните седмици нещо лошо, което като се сети за това нещо, което се замисли и изпада в ядосване, в тъга и в такова. Изправете се прави и направете следното прави. Виждате ли ма добре? Да. Окей? Изправете се. Да, само се занимавам малко с Фейсбук нещата. Някой да напише дали ма виждате в цялост на раз, всичко да ме виждате, нали? Да напише някой да, може ли? Едно да. Потвърждение? Никой не пише? Да. Сега ще напишете. Окей. Супер. Добре. Опъваш рамене, както си прав. Ставаш прав, опъваш раменете на този, който му се е случило лошото нещо. Опъваш раменете назад. Даваш главата назад и се опитай да мислиш лошо. Почваш автоматично да се смееш. Нямаш шанс изобщо да помислиш в лошо. Тялото автоматично реагира на това нещо, на твоето състояние. Това ни довежда до депресия. Мога да доведа хора за 10 минути в депресия или в обратно да излезе от тази ситуация. Един пример ще ви дам. Хората, които идват на среща, аз ги виждам дали са щастливи в живота или имат някакви проблеми. Тези неща, които от смивките, ние имаме 43 мускула в лицето си. Ако шефа горе каза, бе, то долу изобщо не се смее. За какво да му тренира мускулите и земното претегляне си върши нещата? Не знаеш, всичко много виждаш човек, който наистина не се смее постоянно или нещо с ним. Ти му го виждаш в лицето, той е написано в лицето това нещо. Ние изразяваме това нещо чрез мозъка. Да ви кажа още едно интересно нещо. Когато, ако застанеш и умееш до 3-4 минути да се усмихваш в огледалото, автоматично мозъка пуска повече допамин и серотонин, за да се чувстваш добре и почва да се чува. Променете се състоянието. Какво пише там с големи букви? Здравейте, вече съм, че се чува. Да, в закъснение говорим. Значи, езика на тялото е едно от най-важните неща, които и в продажбата, като застанеш усмихнат и нормално, обаче не трябва да се преувеличават нещата. Това е както в киното или пред към. Всичко, което е по-малко, е по-добре. От повече. Да бъде естествен. Да бъдеш автентичен. Не преигравай неща. Дори някой път, когато един човек е в малко по-бъдно състояние, говори в по-бъдно стил. Няма смисъл да изпадем и о, здравейте! Или таки, това са абсолютно безмислено. То веднага се вижда, че е преигравани. Полезно ли е да имаме огледало пред нас? Абсолютно, да. Правих един семинар, беше преди
преди 2 години, път бяха над 900 човека, вика, и точно тогава правихме, когато езика на тялото и това беше, и те вика, правиха си майтапи, че ще сложат снимка моя на огледалото сутрин, за да се смеят, защото съм се усмихнат и се чуд, как може да се хилиш, все още напушен, цял ден, все още напушен и винаги съм в добро настроение. Не, аз искам да бъда в добре, това е моето решение. Аз не искам да изпадам в лошо настроение, защото това не ми допринася абсолютно нищо. Абсолютно. Нула. Никога. Запомнете едно. В лошо настроение ли си, никога не си получил резултат от това нещо. И най-лошото нещо е, когато мислиш нещо лошо или се сърдит на друг и той не го знае, става двойна болка за тебе. Абсолютно. Защото създаваш в главата си двоен филм, как той да се почувства, защото ти го мислиш по този начин, и създаваш двоен филм и ти си тъгата ти става двойна автомеч. Заради това се освободи и си тръгне. А колко много търговци отиват на война с вече идеята, че тя е загубена? Да, абсолютно. Това е най... Значи, винаги запомнете, но най-добрите клиенти са, които казват не. Да го запомните. Най-добрия клиент е, който казва не. Михаил, имаше един въпрос. Има ли смисъл да продаваме, да се опитваме да продадем на клиенти, които са абсолютно апатични към нашия продукт? Обясни ми го, апатично. Аз съм, просто ми го обясни. Не проявяват никакъв интерес към продукта ми. Защо? Въпросът е, защо не проявява? Не. Значи, ако човека наистина... Мишо, може ли да отговориш? Ако наистина няма интерес към продукта, не е нужно да му продаваш. Даже и ставаш много по-симпатичен, когато да му покажеш, че и теб ти е... Не е толкова... Значи, има един голям проблем. Знам, че в България трудно се изкарват пари. Между другото, в Германия много трудно се. Но бих казал, че и още по-трудно, защото много хора си мислят там, че е по-лесно, но не е така, защото там трябва да подложиш двойни повече условия понякога, за да докажеш неща, които ти ги мислиш. Да. И един продукт, когато не е за клиента, наистина, с специфични въпроси, когато си трениран да го разпиташ, той... Няма, той даже ще го спечелиш много повече, ако му покажеш, ей, аз смятам, че това даже не е за теб. Имам в метапрограмите мисмечинг и мечинг. Нали знаете, в метапрограмите това означава хора, които... Може би тук трябва да обясним какво са метапрограми. Окей, това е много... Значи, ще ви кажа какво са метапрограми. Метапрограмите са алгоритмите в нашата глава, които филтрират информацията през целия ни ден, за да ни откачим от това нещо, което виждаме в очите си. Да. Представете си, когато си отворим очите за една секунда, идват 12 милиона частици върху нас, като битс или байтс, бих ги казал, които ни нападат и го виждаме това. Толкова много идва информация. Според вас, за една тази секунда от 12 милиона, колко мислите, че успяваме да видим? Не гугълвайте, не ходете на гугъл. За една секунда от 12 милиона... От 12 милиона частици. Да, частици. Колко може да... Изобщо да приеме. Нашия мозък да... Да възприеме, да. Сега, аз ще ви го отговоря, не е нужно да гугълвайте между 16 и 40, не е ли? Трагично това нещо. Представиш ли колко... Частици. Между 16... 5-9. Не, между 16 до 40, горе-долу е доказано. 16 до 40 проблема е, че толкова нещо пропускаме от живота. Ние вървим и спим по принцип. Да. Метапрограмите ни помагат, ако можеш да ги филтрираш, да виждаш по-сетивно всичкото това нещо, вакуум методите, езика на тялото, но и те прави малко по-сензитивен към тези неща. И това е важното, това означава. И метапрограмите ни помагат да ни откачим. Ще ви дам един пример. И оптимизират процеса на мислене. Един пример ще ви дам. Когато примерно вървиш през кухнята, отваряш вратата, ти не се замисляш тази врата, дали е хладна, дали като отвориш, дали има нещо зад вратата. Всичко е автоматичен процес от годините на наред, които ги учим. Ако дадеш в Google дадена име, нещо дума, Google има алгоритми, които филтрират тази дума и излиза точно това, което. Това е същото като е. Да. И 50, има горе до сега, някъде около 50 програми, метапрограми, които възприемем външния си свят. И това е ключа към информационната централа в главата ни, как възприемаме света. Един пример. Ако и двама човека или трима са видяли една катастрофа и ги разпитват по-отделно, те ще разкажат тази катастрофа по три различни начина, може би. Един е видял ги визуално повече, оле, видях там лежеше еди какво си, там беше един спойлер паднал, това нова. Другия, аудиално, ще разкаже, беше лудница, крещяха, плакаха, викаха чудеса, и друг в чувствителна, в кинестетична форма ще го обясни, ще каже ужас беше в чудна право, това ме срази, размазаме, това всичкото са кинестетични изразявания на други. И това се казват метапрограми. След това има много
в продажбите също има метапрограми. Примерно, да дам пример с рефлективен, проактивен. Два типа хора. Едните са супер проактивни. Те постоянно действат, вършат, искат да седат новото, да търсят, виждат работата си като трамплин за следващ трамплин и така, на това е като проактивния. Той, дето има все нещо да ръчка, да рови, да прави това. Другия е рефлективния. Той вика, не искам да имам конфликти с шефа, върша си работата както така. Боже, като мине шефа, се прави на луд нещо, глежда, просто да не попада в полезрението, ли как се казва, в това. Това е, и ще догадам един като много смешен пример, примерно, като виц. Представете си, че двама човека, проактивен, рефлективен, искат да скочат с парашут. Да. Okay? И почват да тренират 3 седмици да скачат с парашут. И учават се сигурността, къде да тръпне, кой е втория парашут и така. Вече качват се самолетите, всички ти знаят какво прекрасно нещо да скочиш, всички ти сигурни чекови са минали това, това. И отива, и качват се на 10 000 метра и на 5 000 метра, отварят вратата на самолета и и рефлективния не ще да скочи. Сега на рефлективния му трябва един специалист продавач, който да го путне лепичко, за да скочи, за да види колко е прекрасно това нещо да скочи. Абсолютно. А пък проактивният трябва да го спреш, за да го провиш дали има раница. Дали си е взел толкова върса, не скочи за опи. По някой път, нали знаеш, това е бизнеса. И ни скачат надолу в главата, а другите са се да чекнат, каталог да видят и това на това. И в този стил, когато го видиш човека на среща, и можеш да разчиташ метапрограмите в какъв стил филтрира неговата си външна информация, ти знаеш в какъв стил да му говори. Аз ще ви пратя имейл, ще ви дам и каталог, така ще го запалиш по-лесно, отколкото да го нападаш. Абе, тук това ще видиш най-прекрасното нещо, това е точно това. Друга метапрограма. Външност и вътрешна информация, която възприема, която е получава приема. Единият се влияе от външната информация, другия се влияе само аз каквото реша, това взимам и не ме интересува мнението на друг. На този човек, ако тръгнеш да му казваш, тази кола е много добра, аз мисля, че е много добра, това го атакирва за себе си, няма да, просто трудно да му проведеш. Кой си ти, за да мислиш? Точно така. Ясно, че така ще абсолютно кажеш. А в този стил, ако мога да го разчетеш, той има, не искам да влизам много детайли, но в обученията предлагам и как да калибрираш един човек, нещо пита. Филтрира, да. Казах грешно ли думата? Някой оплаква ли се? Да, филтрира, благодаря. Да. Нали споменах в началото, защо не по някой път благодаря за това. Но когато умееш да филтрираш думите, как и то се каза калибриране с специфични въпроси за даден бизнес, как да калибрираш на срещния си, за да знаеш какъв, къде са, на къде е на път, в кой метапрограм. И човекът, който е приемно, иска само вътрешната си информация, му е важна. Да. Мога да му кажеш, аз смятам, че ви най-добре мога да решите какво е точно за вас. Това го подстрекаваш много по-добре, отколкото му влизаш, че да тебе ти харесва. Това е защо не го интересува това нещо. Да, извинявам се, говори. Говорим метапрограми. Език на тялото. Кои са... Защо според тебе хората купуват? Да, една стъпка назад. Ами, най-главното нещо е, колкото и дойдат, рекламата. Това е най-атакират рекламите и в нашия мозък има две неща, които са много важни за защо купуваме нещо рязко или защо не изчакваме, се казва амигдала и нуклеус акумбенс, има две, не искам да влизам в детайли, но това е мозъчно. Да. Но амигдалата е рептилоидния мозък, който е най-стария мозък в главата ни, той се намира от тук, от гръбначния стълб, горе като бадем, като бадем, не като бадем, е бадем, да. Той съхранява информация, когато се е случило нещо лошо, той я запаметява там. И когато се получи така подобна ситуация, тя се активира. Тази опасност бяга. Внимавай. Всеки от нас е купил някаква глупост, дето не му трябва, дали в шкафа или се намира някъде, когато никога не е пипана, събира прах. Да. Тогава си се намирал в централата на нуклеус акумбенс, като изсипва допамини, серотонини, приятното чувство, влизат в Кауфланд, те зарибяват с приятна музика, коледни песнички, глупости. Това са моментите, когато за не излизаш от тази, този пазаруваш канал, бих казал. Това е когато умееш да говориш, когато си научил всичките хора в продаж, защо купуват хората,
Важното е да не напуска той нуклеус акумбенс, да не излиза от тази ситуация. Ако си несигурен и се чоплиш и нещо, и така разговаряш, той автоматично включва амигдалата и почва да тече. Без да иска, той те забелязали си. Аз съм сигурен, че хора, които са продавачи, тук знаят много добре за какво става дума. По някой път влизаш в някой в неговата кръвна група и го продаваш, какво си просто се чувстваш уютен, спокоен, сел, че ти в кратко време приятели, да, му продаваш лесно нещо, а в друга ситуация, значи чувъркаш, чоплиш, не става. Просто той не мога му влезеш в това. И това е защото си по някакъв си начин си включил амигдалата и той не може да излезе вече от тази фаза, вече си влезнал. Момента се разрушава. Една думичка разрушава бизнес. Много продавачи не знаят кога да спрат. И не позволят на клиента да купи. Знаете ли колко е парадоксно? Продавачи често не позволява на клиента да купи, а той е купил отдавна вече. И понеже ни е страх да спрем да говорим, за да не каже не, не продължаваме да си говорим глупости и все повече и повече информация ти го пренатоварваш, се приключва въпроса. Много често мълчанието се крие по някой път и тайните в това нещо. А много търговци сега могат да кажете, да, ама аз не отговарям за рекламата на моята компания или имам малко реклама. Как можем ние като търговци да използваме това нещо? В какъв стил искам да реклама? Имаш малко реклама за нещо. Ага. Значи, ако ще ти ми вярва, влизал съм в магазини, въправил съм най-различни обучения, луди работи съм правил, нестранни работи. И съм викал, покажи ми един продукт, в който не го познавам аз. Той е този. Искаш ли да го купиш след 10 минути? Към добре. Отиваме там, наблюдавам продукта, изваждам само 2-3 неща, правя ги като хайлайт. Така го обяснявам, че той защо? Той почва той да изисква, да иска да го получи този продукт. Това е създаването на блоката, която ти казах. Аз съм го, мога да го нарисувам по някакъв начин, за да ви обясня. Представете си, ще ви дам пак един пример. Дори без реклама. Как стават рекламите? Отиваш при един приятел. Тоест, когато казваш реклама за продукта, не е само реклама, която е по радио, по телевизия и така нататък. Това е нашето отношение, как ние говорим за този продукт. Какво чувство искаме да създадем? Ти можеш по най-необичайен начин да създадеш нещо, което изобщо клиентът до този момент не е виждал. Ще ви дам пак един много, много, много практичен пример. Да. Примерно влиза баба и вика за продукти за продаване. Примерно каза, вика, искам да търса зелена машина. Нали? Това го правя често. Те като се почват в нещо, да търсят нещо и казват, и забравя, че това не е асесуар. Асесуар ли се казва? Аксесуар. Да. А всъщност е продукт, който произвежда ядене. Купуваме ли си тиганите на цвят? Кой го прави това нещо? Няма. Просто трябва да е практично, нали? А често хората се вдълбочават в неща, които се сами се заблуждават. Така. Значи самозаблудата е ужасно нещо. И викам, добре, да предприемем. Викам, значи, и аз винаги повтарям думите. Значи, вие изтърсите зелена машина. Може ли да видите нещо откровено? Тя е като бабата. Да. Да предприемем, че тази черната прави най-хубавото нещо, този продукт. Да. А зелената прави най-лошото това нещо, което бихте купили. Тя почва като нокаут. Това е нокаут. Развиваш, да, почва да я бръши на 2-3, кайка черната ми. Каква е тогава била нейната мисъл в този момент? Значи, винаги мога да преобърнеш нещата. Тоест, абсолютно неутрализираш нейното възражение. Значи, да, възраженията са крие винаги скритото желание. Развиваш, едно възражение. Да. Е елементарни неща. Връща енергията към клиента обратно. Нямам пари. Искаш ли да имаш пари? Нямам време. Искаш ли да имаш време? Всичкото мога да го обърнеш. Не е нужно да се обясняваш в дадено възражение, за да го убеждаваш. Със специфичните въпроси, в които обучавам хората, те имат силата да върнат тази енергия наобратно. Да. В неговия си контекст и в неговия си стил на клиента, който си мисли. А защо хората не купуват? Това, искате ли да се запишете 7-те психологични причини, защо не купуват хората? Пригответе химикалки и това са истинските неща, които хората наистина са... Това е, наистина, в всяки продукт мога да намериш това, защо не купуват клиентите. Започнем първото. Приготвили си химикалките? Страх в промяна, в старите навици. Много често хора, един практичен пример, мъжът най-трудно се разделят про колето си. Колкото е да е изхъбено, изкривено, е такова, най-трудно вика, отиваш, мислиш, той е свикнал просто на пасна мъжа. Най-трудното нещо е мъжа да се раздели от портмонето си и си купи ново. Практичен пример просто. Наистина, страх от промяна, от стари навици.
Това е едно от... Това какво е по-добре познато зло, отколкото непознато зло. Просто ако го разбереш, да. И това е един от страховете, защо хората не купуват. Второто, което е страх от последващи разходи. Често, по някой път е пак елементарно нещо. Хората купуват си ефтино кафе на зърна или чай или каквото и да е в мисълта, че аз казвам винаги, аз много кратко живея на този свят, за да пия лошо кафе. Uh-huh. Знаеш колко лесно продаваш 1 кг кафе за по-скъпа цена? Да. Защото в този момент той клиента не го вижда така. Попитам, вие направили сте си, имате ли мисъл колко кафета може да правите с едно кафе? Uh-huh. С 1 кг кафе. 130 кафета. 130 кафета. Значи при Макдоналдс може да дадеш сумата и пари за един бургър и помес, или как се казва, сандвичи и картофки, да. И нямаш нищо в корема си, ама за кафето, дали ще струва 10 стотинки или 15 стотинки, си правиш мисълта. Което, викам, обичаш ли го кафето? Да. Кой приоритет има? Номер едно е. Ага, значи искаш от най-хубавото нещо, което обичаш на този свят, искаш да го съкратиш, да се мучиш с него. Аз често казвам на хората, викам, не знам, пестете около и ще накрая ще го ще пръснат парите децата ви. Те ще го направят за 2-3 дена, не се преценяват. То е точно така. Ми сме много кратко на този свят. Съзнанието ни е дадено от космос или от Господ, а тялото ни го форми, бързи храни, това, ресторантите са бързи храни, са закуски. Някой път, аз упълням, но я му... Не мога да го прочета на латиница. Не мога да го прочета на латиница. Аз на моя мъж ново портмоне през януари, смени си го чак през октомври. Значи, смятай го, значи правилното. Третата, така. Значи говорим за страх за последващи разходи, но ако ги практично обясниш какво ще получи логично от това нещо като продукт, той няма да има страхове от хората, честно се вдълбочават за глупости, да. Използва нещо, някакъв продукт и мисли за да махнем Варовиков камък и нещо за някаква глупост за един лев, за 2-3 лева. Викам, хора, това е съвсем нормално нещо. Викам, като си изпържиш нещо с месо в тигана, фърлиш ли тигана или го измиваш? Там си даваш време за това нещо, там, а другото не трябва да има никакво време и такова. Това просто няма, и като му обясниш логично какво ще получи и защо трябва да се грижи. Всички ти самоняци се грижат за колите си, ама за други работи нямат никакви пари. За други. Това е много странно. И в Германия същото, да се върна на въпроса, който беше задал, има ли по-добри продавачи, кой гони, немците или българите? Да. Значи казвам, в целия свят има добри продавачи и лоши продавачи. Така. Няма и да не забравяме, че Германия е от над 80 милиона, значи всичко положение. Така, значи... Казахме страх за промени, страх за промени, стари навици, страх от последващи разходи и сега отиваме на третото. Грешен момент. Кога е правилният момент? Той никога не е. Всички ти хора често правят планови, очаквания, някаква планови, и си викат аз. Да ви кажа един пример. На времето хората гониха, моля малко за услугите. Услугите. Почти говоря, не за какви услуги, не знам за какво става дума. Снежи, ако е също, дали как се продават продукти и как се продават услуги, абсолютно по еднакъв начин. Не... Или пък ако искаш, може да уточниш въпроса, защото аз малко не го... Нека да уточним, защо купуват хора клиента, седемте страхове, така. Страховете ни, за грешния момент. Помните ли си, когато, примерно, телевизори, всеки или компютър, да ще изчакам още 3 месеца, ще изчакам още 6 месеца, да дойде още iPhone 7, 8, 9, 10, да. И ти си седиш със старата бракма и си караш години наред. Кога е правилният момент? Светът на развитието не е спрял. Кога? От нещо, което дълбоко обичаш и искаш да го имаш, от дълбоко желанието ти, създай му това желание да го купи днеска. Оня ден, когато аз си кацнах вчера, мисля, че оня ден бях пак по обучение, той клиента вика, ми тук минаваме, викам, ми купрайте тук. Аз обучавах и просто ми се искаше да продам нещо. Е така, случайно, скучая по неговото, вика, иска да продам нещо. И той към, ние не се интересуваме за това. Викам, ми купрайте тук. То директно, ми купрайте тук. Ми гледам, мисли ми от месеци наред, викам, защо си го създавате това нещо, мислите? Аз викам, обичате ли го това нещо? Да. Прекрасно ли е това чувство всеки ден да го използвате? Колко време се мъчите и желаете за? И аз викам, защо се мъчите? Нали знаете, викам, че като тръгне нагоре, че последната риза няма джоб. Джоб се казва. Да. Няма нищо по да вземеш.
Ако всеки ден е съкратен ден за теб в удоволствието и в благодата, която си го създаваш за твоето си тяло, все пак никога не трябва да правиш компромис със себе си. И може, те... може би тук въпросът е точно, има ли разлика, когато продаваш продукти и когато продаваш услуги? Не. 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 По принцип, съвсем откровен, ако се научиш, значи човек при услугата също е... Услугата също е за нещо, което на клиента. Естествено, че, значи, примерно, продавам за страховка живот и съм обучавал преди години, обучавах една застрахователна агенция и ходих старих да ги слушам. И те нещо говориха, че ако, значи, това какво, тези 50 евро или 100 евро, които ги даваш на месец, те запазя, ако си щупиш крак, ако си строшиш главата, ако умреш, ако те закопая, те сборят и това е вик. И то си има, се отваря, че се боиш. Вика, отивам да си харча сам парите, защото ме интересува. Да. Той на пикам човек. Дай му нещо, което да му дадеш чувството, че той всъщност не му трябва само му дай една сигурност. Виж, аз смятам, че това няма да те трябва, но не е хубаво чувството да знаеш, че имаш. Когато си купуваш кола, задаваш ли си мисълта дали има ербек тази кола? Ти си знаеш, че трябва да има ербек тази кола. Автоматично. Защо говориш тогава? Трябва ли да говориш на един клиент, че този ербека, че си ми спръснеш главата на кормилото, да се не размажи всичко, той изобщо ще забрави. Той го създаваш картини и изчезва. Същото е за страховка живот. Услугата е услуга, да има в сладост, какво може да получи, да има чувство за сигурност, но не е нужно, когато е за нещо лошо, да му даваш чувство, че му е трябва. Тя просто е необходима, но не е нужно да говорим сега, че това му, и това и това да му изброяш, какво може да се случи за това нещо. Четвъртата причина да не купуват хората. Да. Това е царска лига. Страх от минали преживявания. Оправданията. Значи, любима ми тема беше преди години. Използваш има индустрията за статистически цифри. Слагат ме в труден магазин, където не се продава нищо. При някакъв даден продукт е труден за продаване. Умирам да продавам еспресо машини. Това ми е любима тема, защото имам голяма афинитет, обичам кафето и имам голяма слабост към това нещо. И умирах да откривам болките на клиентите и спрямо ще викам и умирах от кеф, като дойде някой клиент и се оплаква от дадена фирма продукт от тази машина. Ама се оплаква със се викам, не искам повече този тюно. Фалве, не искам да карам тази, искам да си купа Ауди, писна ми. Сега въпросът е следния. Ако зададеш правилните въпроси, изведнъж се оказва, че клиентът е виновен за всичките неща, които са се случили до този момент. Зависимо с какво го показиш. Имам документално доказано, че 70-80% при машини, които примерно при еспресо машини, проблемите са пред машината, а не машината. така е истината, това е абсолютно тесна. И когато умееш да не му създаваш вина, но да му обясниш от друга рефлективно, наобратно, какво се е случило в даден... Викам, колко време се е използвам? 8 години. Викам, 8 години си използвам машина, се оплакваш за 8 години. Всеки ден не е работил, да, всеки ден съм използвал. Тя ли е най-централният продукт, който си използвал? Да. Колко пъти е чистена с варови кока? И 4 пъти. За 8 години си е използвал, 4 пъти си е чиста. Странно. Не, изведнъж, той е почиста. Май сгреших тук, да тръгнах да... И много обичах. Това е любимата ми тема, да дойде човек с даден продукт, който има име и да се търси друго, аз да му продам същото име, за което се оплаква току-що. Това беше любимата ми тема. За да може човек да го прави, т.е. трябва да бъде експерт. Трябва да се интересува, трябва да си обича това, което продава, нали? Значи, любовта е една от най-важните причини. Това, което правиш, каквото и ще да правиш. Дали ще чистиш туалет, дали ще бъдеш ватман да караш някакъв автобус, дали ще продаваш в магазин. Трябва да го правиш с любов. Това е истинското развитие към... Защото хората го усещат. Хората, които мислят само за бонуси, за пари, какво ще вземе, както те го чекват, постоянно то ще му взема 7%, 8%, по някой път по-малко, продай му малко по-евтин продукт, който пасва на клиента, ще го впечатлиш много повече и той ще се върне убедително, със сигурност при тебе, дори може да ти доведе и друг клиент. Аз съм си правил експерименти, работих половина една година пак за експериментални неща, точно за ФОВЕ. Имах чувство, в едно село ме служи, където аз съм чужденец за там и за тук съм чужденец. Странно е, но е така. В Германия съм чужденец и тук съм чужденец. Нямам си дом. И така за ратваските напред. Зато беше много трудно в това село. Чужденец се тръгне продава. Викам, окей, това ми е най-трудното нещо. Значи,
Искам да ви кажа, че почти цялото село продава коли на семейства, на фамилии, на братовчери и на чичовци. Всичко бях ги оплял в всички ти купуваха там коли без проблем. Просто вързах ги като човек. Просто ги вързах. По някой път съм мислил, на това няма да е опасен този голям мотор или тези пет врати или четири и три. И решавах, просто викам, ти на това ли правиш? Но ти мислиш ли според тебе, че това ще ти бъде добре за нещо? И се оказа, че му съм спестил по някакъв си начин пари, това толкова до толкова го палиш и да ми помогне още повече. Той като в бизнеса, когато се отнася с емпатия към хората, с любов към това нещо, те ще са подстрекани, не се казва думата. Да се... Иска да ти помага. Да, подстрекава ли нека? Не. Значи гледа, опа, следващата дума грешна. Да, но да иска да ти помагат. Да, те са заинтересувани много повече да ти помогнат. Така. И тук идваме до следващата причина хората да не клиента да не иска да купуват. Липса на компетенция на продавача. Компетентността се не се изразява в това да научи всичките детайли на твоя си продукт. Uh-huh. Значи ако има един продукт, 30 детайла, научи 10, но ги научи перфектно, които са важни в използването на ежедневието. Uh-huh. Не са вкопчвай в неща, които никой... много да ви е смешно, но имам много... Нали знаете за Philips, който работя и като обучавам, правя го практично и за продуктите, които там. Да говорим за UT. Гладиме всичко го мразиме. Никой не обича да глади, но всеки почти трябва да глади за нещо си. Аз ги карам хората на колене да гладят по пода, да правят тест драйв с тях. Да. Толкова сме, това съм го вкарал от 2 години и са го вложил дори в каталозите на Philips. Променил всеки, никой не говори за бат, за налягани бар, как се казва, за грамажи като вода. Защото им каза на клиентите, те идват с една бележка, написали от Amazon, от Amazon, 2400 вата. 5 бара налягане. Характеристиките ви искам и почва да гледа по табелката. И минава по биотит и към... Аз му викам, извинете, може ли да ви питам нещо конкретно? Да. Имате ли картина за 5 бара налягане? Не. А знаете ли, имате ли картина за 180 грама парно изпарение? Не. Ко гледат си на това нещо? Викам, защо не направите един тест драйв? И той като гръмнат ма гледа. Кой имате предвид? Викам, ако караш колело и кола, искаш да си купиш, какво правиш това? Ами, ще го пробвам. А те гащи пробвали като ги купи? Да. А обувките? Да. И пробвай по килима да виж как върви ютита, ако бутеш 5 години по дрехи, за да виж как върви. Ами, затова не се бях сетил. И хората доказах и на продавачи, на продавачки, всичките клиенти, баби, дядовци, няма никакво значение. Отиват на колене долу и почват да главят по това. Взимат 2 от типа, те са парзали като такова. Изобщо нито иска картина за бар, нито някой е питал за ват цифри. Продавал съм ги като просто... Никой не пита. И това е практичното мислене. Значи, разбирате ли какво искам да кажа? Той вижда логичното радост на този продукт. В този момент какво ще получи? Викам, вие искате ли си да купите болки или свободно време? Какво искате да си купиш? Какво си купиш? Болки или свободно време? Свободно време. Болка ти, ако ти върви трудно нещо. Ако ти е свободното време, че си по-бърза 2-3 минути да гладиш, е по-лесно, то е логично. И му създай една картина за напред, за бъдещето, да има визия, да има илюзия, да се радва на това нещо. Вика, 5 години ти много по-лесно ще гладиш. А ти мислиш, че много търговци не говорят така с клиентите, просто защото ги е страх? И защото е много по-ле. Тоест отговорността тогава е твоя, дали ще стане или не. А когато отидеш и просто си една говореща брошура, да си декламираш така, нещо, което клиента може да си го прочете, едва ли не даваш отговорността на другия човек. И казваш, ето аз му обясних, ама той не иска. Оправданията са абсолютно. Значи компетентността се изразява в да си откриеш 2-3 точки, а не да учиш наизуст целия каталог. Това никога Това никога не е ни било смислено. Един телефон, като го купиш, много хора го купуват, има една модерна дума, сега хаптик. Не оптик, да виж, нали оптика, а хаптик. Да пипнеш нещо, да виж как е. И ние купуваме телефона чрез хаптик, като го пипнеш, много често викам, пипни този продукт, усеща си го желязо. Просто той, друго чувство има към това нещо. Това е към индукция, към продукта, към свързване. И затова казвам към който продава, научи си продукта, само най-важните части, които клиента в този момент да види логичната причина, защо трябва да купи четка. Един пример ще ви дам. Просто старен пример пак. Четка за зъби на Philips, всеки мисля, че знае, се е информирал, те са доста скъпи.
и трудно е да се съгласиш да си го вземеш. Това знаеш какво викам на клиента за батерията вътре, която е сложена. Нали? Има лициумна и никъл метал хидридна такава. Никъл метал хидридна прави така намаля тока, а другото прави и спира. Значи, аз много, 90% всички ти викат нямало мемори, бла-бла, държава две седмици, това изобщо клиента не го интересува. Изобщо, и аз викам на клиента, знаеш какво имаш от тази батерия? Всеки ден една и съща енергия. Защото ако намалява всеки ден, когато си 10 дена почивка, какъв ти е смисъл да имаш звукова, като намаля силно. И той казва, бе, всеки ден логичната причина е, че еднаква енергия ми дава тази четка за да. Колко елементарно, не е практично, а другото никой не го интересува. Мемори, дали държи 6 месеца, дали ще го живее, това е точно безмислено. Лициумните са чупат и други се чупат и заповрежат. Тъй, че това не е логична причина да купи днеска на това нещо с лициумна батерия. Разбираш ли? Да. Кои са останалите две? Компетентността за продавача е сега най-вече тук е това, е следващата краска. Страх от манипулация. Нека да поговорим за манипулацията малко. Вие мислите ли, че има манипулация? Че манипулацията е нещо лошо? Опитайте се да ми напитате. Да или какво, не. Какво мислите за манипулацията? Лошо ли е нещо това? Аз искам само да проверя колко сме с времето. Гордо. Да. Какво смятате за манипулацията? Така. И ние стоим очакваме отговори. И Тошко по три ръце. Манипулацията, обичаме. Преди да отговорите, сигурно ще има манипулация, каза да. Необходима е. Ага, чудесно. Превод от латински управлява. Браво, точно така. Не, Сяша, нека да кажа нещо за латинското. Забравете всичките преводи в Google, ще ви обясня нещо. Манипулацията, думата, е създадена от манус и плере. Манус е ръка пълна. Преди 100 години се го споменали тази дума в Брокхаус, в писанията, преди много години. 1808, мисля, че са го споменавали, преди даже 200 години, са го споменавали, 1908 ли беше, не, 1908, нека да не се бъркам, като магнетисмус. Магнетисмус. Това е думата манипулация означава. По-късно... Да привличаш. Да. По-късно е споменат като ръце на изкуството. Хора, които рисуват, които са диригенти. Това е било думата манипулация. Нашето общество е превърнало тази дума в нещо лошо. Хора, ние всеки ден се манипулираме. Един се гримирва да манипулира друг, други, трети носи подплънки, за да манипулира някой. В болниците, как е бил в Германия, в България има манипулационни. Където ходят и превързват рани и така. Да, манипулационни се наричат. Да. Значи хора, манипулацията е нещо прекрасно. Аз всеки ден манипулирам хора в позитивен стил, когато лекувам хора. Много често разговарям с хора, които са изпаднали в някакво състояние, които не могат да излезат от това състояние. Да. Разговарям един час с тях, инсталирам им програми в главата, които в този момент те не усещат. Да. И след един ден те реализират това нещо, което съм манипулирал в позитивен стил и се чувстват по-добре. Извиниш, приключва целият филм, който е в главата им, защото съм ги манипулирал. Ако вие ме манипулирате позитивно, заповядайте, няма никакъв проблем. Нямам страх от това нещо. Манипулацията върви ръка за ръка с мотивация. Да. Те си върват ръка за ръка. Мотивация, манипулация, те са еднакво. И заради това съжалявам по някой път, че думата манипулация е много грубо разбрана. Аз я обичам. Обичам да... Ние всеки ден съм манипулиран. Когато седнеш и говориш с един човек и цялата му околна среда се изключва от него, ти го манипулират. Ти се манипулират един към друг. Разбираш ли? Манипулацията е нещо прекрасно. Я да видим какво написаха. Стига да е от полза за клиента, зависи от кой. Нека да ви кажа още нещо за полза от клиента, да го запомним. Повярвайте ми, даже когато слагам хората в будна хипноза. Будната хипноза, много хора ги е страх от хипноза. Хипнозата е... Искате ли да направим един експеримент пак с хипнозата? Да видите колко е лесно да чрез гласа, от аутосугестация. Браво, я се обичам. Вижте сега, виждате ли ме ръцете? Направете така ръцете. Готови ли сме? Е така. Силно стиснете ръцете и дайте двата пръста отгоре и ги слепите отгоре. Сега искам да се съсредоточите. След малко, не гледайте веднага, искам да отлепите пръстите с 2 см, ама сте стискате отдолу ръцете и 2 см отгоре. Сега се съсредоточете, гледайте в пръстите и слушайте само гласа ми. Окей?
Представи си един магнет, събира пръстите, събира ти магнета. Представи си един магнет, както те залепва, иска да ти запитва. Представи си един магнет, как се лепва, събира. И се лепват и двата пръста, иска да се лепнат, ти не можеш да се съпротивляваш. Кой можа да се сдържи на това нещо? Да, ако си го направили правилно, значи стискаш, гледаш и слушаш само гласа ми. Гледаш в централно. Я гледай само отпред. Представи си един магнет, представи си един магнет, как се слепва. Да, да ги държа. Никакъв, просто, ако гласът, и това е аутосугестация. Аутосугестацията е най... ние, сугерирането, това няма нищо лошо в това, разбирате ли? Просто ние съм, това е хипнозата. Дали си буден? Има блиц хипноза, дълбока хипноза и будна хипноза. Всъщност транса е естествено състояние на организма, в което се лекува. Да, когато спим, ние сме в транс, в определена музика. Това е, мозъчните вълни са на определена честота и помага всъщност на нашето тяло. Децата са в до 7 годишна възраст почти в хипнотично състояние, защото приемат нещата буквално. Искам ти кажа какво каза нашия 4-годишен син. Аз съм толкова горда. Толкова съм горда. Преди две вечери ми казва, искам да... Ма такова ми шефа на охота. Вика, искам да тренираме всеки ден да бъда още по-добър. Това е чудесно. И аз просто ще да се разплача от щастие. Разбираш, обучавам възрастни хора от 7 години, повярвам и това много рядко. Да го чуя някой. И нашето 4-годишно хлапенце, това е в пълно съзнание и такова, да тренираме всеки ден. Това е чудесно. Да отговоря само за това нещо на хората, които не е реагирало. Само да ви кажа, вътрешният баланс, винаги трябва да си го представим това нещо, което го говоря. Когато го пробваш, този, който не е станал, при повечето е действало, то по принцип винаги 80-90% действа. В случая, той има с топка, затваряш си очите и представям си една топка и те ти бутат отвътре, от тук, като си представяш как ти бутат ръцете и все повече, представяш си, затваряш си очите и как... Добре, друг експеримент. Да. Погледнете само да видите какво нещо е в хипнозата, когато чуваш. Виждате ми ръцете как са. Така ги създаваме като една топка. Ама наистина, пробвайте го това, което... Сега какво ще стане? Представете си, че държите една топка вътре. И отлепете само, гледайте в пръстите, отлепете само 2-3 мм. Затворете очите и си представете как този топка се нараства, бутати в планети, нараства, става все по-голяма. Представи си на топка как нараства, бутати в планети, нараства. Все по-голяма. Стоп, погледни в очите. Всичкото трябва истински да си го представиш и това е вътрешния баланс. Хората, които са дисбалансирани, често не могат да се отпуснат и да хипнозат нещо прекрасно. И да ви кажа за хората, които се плашат от това нещо, когато един човек хипнотизира и ако иска нещо да ти вреди, тялото те защитава веднага. Защото имаме защитна функция и се включва мигдалата. Не се притеснявате от това нещо. В хипнозата наистина се открива спокойствието, баланса, вътрешния. Това е нещо хубаво, нещо приятно, което не пречи на нас. А това ни помага да стане. Знаете ли, че болестите 80% са извадени от тук? Има доказателство достатъчно за това нещо. Има толкова изследвания. Имаше една жена в Англия, си е представила година, половина, една година, си е представила, че има болна от захар и след изследванията получава захар на болест. Това е действително истински случай, който наистина болестите много често са израз на болки, на мускули, на тяло, на хващане, кръста и така, винаги от главата. Особено тези хипохондрики, които си мислят, че имат някаква болест и получават... Благодаря се, децата, страхотно. Да, с деца, но много е интересно, че децата, аз имам... как работя с деца? С децата влизам в тяхната възраст. Умея да ставам на 12, на 9. Никога не са ми казвали децата, батко, чичо, глупости. Винаги си ми говорят даже на тоше. И така, те си, сигурно, че съм тяхен приятел. Аз гледам винаги, те тогава те се откровяват, откровени са към теб и разкажат истинските болки, какво ги мъчи, какво точно ги пред тя. И често като идват родители, вика, моя син е, или моята дъщеря е много хипоактивна, не става просто. И като поразпита малко и тека, кога да ви доведа детето, викам, не, по-добре доведете себе си първо. После за да работят, защото проблема е в майката ли. Често
пускат нещата, защото децата най-тежкото бреме носят на гърбовете си, на неживените животи на родителите. Абсолютно честно. Е така. И остана последната част да си поговорим за репрезентативните системи. Да. Тук имаше въпрос, какво е субодалностите, нали? Помните, даже и за когнитивното, изобщо не стигнахме за когнитивното продаване, стигнахме за сентиментални структури. Можеш да направим втора част? Ние между другото ще направим цял курс за всичките тези неща. Има интересни неща, които, ако имам право да кажа, примерно, има на Фейсбук на страницата Тотошко Савов, като погледнете, да. Често пише мисли, има малко поетични билетристика, малко такива наклонности, пише мисли с картинка и хората често харесват тези неща, защото са доста практични и ги виждат и така и са харесани. Ако имате интерес, вижте там отворената страница, която е... Има статии, които съм писал, бил съм в няколко телевизии, съм поканвали, сме говорили взаимоотношения за любовта, правил съм семинари и така нататък. Mm-hmm. Виждам по друг начин. Какви въпроси за аудио? Сега, имаме следния въпрос, Тошко. Представете си, че касиерка на касата на ЦИК трябва да продаде билети на зрителка. Тя непременно иска в програмата да има животни. В България екзотичните са забранени, затова нямаме такива. Губим публика заради нещо, което не зависи по никакъв начин от нас, как да върнем жената и да я убедим. Един въпрос, защо е на касата тогава? Това е много елементарен. Защо? Защо е дошла? Да. Защо не попиташ и нашата? Ми защо сте тука? Тя е дошла, е казала, искам животни на касата и съобщава, че вече няма животни. Искам животни. В цирка. А напълно ли няма животни? Значи, мисля, има дадени ситуации, които наистина не мога да не можем да. Въпрос е допълнение. Хайде и 7. Седмата точка казах. Страх от манипулация. Значи, страх от промени, страх от последващи разходи, грешен момент, самата оферта, страх от минали преживявания, липса на компетенция на продавача и страх от манипулация. Но дай да поговорим за жената. Виж. Ето, примерно, защото аз тук виждам нещо, това е от типа, примерно, което се обадят в офиса и някой каже, здравейте, искам, кога е следващия курс по комуникация? Ние нямаме за тази година. И имаме човека каза, еми съжалявам, нямаме довиждане. Ще ви го обясня примерно в продавач на стил кола. Да. Как се създават допълнителни неща, които в този момент той не е виждал. Както тя каза, когато отклоняваш никога, не трябва да влизаш в обяснение, ама ние нямаме това заради еди, какво си, заради законите и това съм. А какво ще кажеш за нашите нови страхотни акробатици, които от последно време прекрасно... Примерно аз говоря се на свободен зачина. Представи си, а какво ще кажете? Значи не влизаш в това. Вие не искате животни. А какво ще кажете за новата ни програма, която сме изработили само за децата в страхотен стил? Поканихме нови акробати, които правят невероятно приключенско и сме го в допълнение на този стил сме го допълнили. Примерно, правиш тест драйв на кола. Съвсем нормално нещо. Да. И ти си записал самото начало. Иска силен мотор. Иска удобни седалки с кожни височини, за да го фане хубаво в кръста. Иска да има силни конски сили. И 7 скорост на сила. Така. Отива на тест драйв, клиента се връща. И вика, как беше тест драйв? Той ка, да, окей, супер, но малко скоростната кутия по-трудно влизаш и така. Да. Ага, скоростната кутия по-трудно влизаш. А как бяха седалките? Как ги почувствахте? Той ка, те бяха доста добре, значи за войтите, а дърпаше ли мотора добре? Да, там вика с 200 хори направо се усещаше. Изведнъж, ти не си влезнал да се обясняваш тази точка и изобщо си той го забравя. Често се хващаме за неща, които точно от изразяване на някаква... Де да знам, аз някакъв път тази жена пълно е фрустрирана от дома си и еди какво си и се чуди какво се заеде. Тя си мисля, че иска животни, защото това, което тя знае от нейния опит, цирк означава животни. Тя може би не е информирана и не знае за всички други начини, по които може да се забавлява тя и семейството и в цирка. Знаеш ли какво е продажба в този момент? Последствия да каже не. Mm-hmm. Продажбата е, когато кажеш не, да й продадеш последствията, че за нещо негативно има последствия, за позитивно или не. А какво ще кажете за нашия нов акробатичен стил, който има, или за новия палячо, който разбива децата от смях? Тя всъщност дошла е с дете, иска да го забавлява това нещо и за нас се фаща за една нота, точно тя от мис мечинг, от мета програмите е от мис мечинга, което търси. Да. Ако има двама човека имат различно мнение, тя ще има трето мнение. Нали ги знаете тези хора, като имат и трето мнение? Благодаря ви, както винаги, много полезни. Така, много сладко, да. Сега, репрезентативни системи. Пак голяма брат. Така, и после ще отговорим на тези въпроси.
Аз отново трябва да си връщам към репрезентативните системи. Значи, репрезентативните системи са едни от главните схеми, за да правиш когнитивно продаване. Трябва, нали, говорим за езика на тялото, за интонацията, за модулация, за артикулация. И тук включва много, някой чувал за pacing, leading and rapport. Това от едни от най-силните стилове за в началото. Значи, като кажа, създрави с един клиент и оттам почва пейсинга, лидинга и рапорта. Рапорт не е да рапортваш за нещо, а донасене на информация. Включване, френска дума означава рапорт, включване. Пейсинг е да копираш, да огледално някой, а лидинг е да водиш в този момент, да си, и след това да синхронизираш и да включиш. Да. Най-често ние всички купуваме от хора, които харесваме. Никога няма да купиш от някой, който ти харесва. Не знам колкото ти да искаш, ще отидеш в друг магазин, ще го купиш от друго място. Или ще изчакаш, докато се смени смяната, да го подмена този продавач. Значи, или продавачка. Да. Пейсинг, лидинг, това са репрезентативните системи. Пейсинг, лидинг, рапорт е едно от най-важните. Когато правя обучение на дълго и на широко, обучавам хората как да получат пейсинг, как да го прекъснат, когато прекалява пейсинга. По някой път са контакт, когато една, да кажем, ако една продавачка е красива, хубава, често от пейсинга става много лесен и то се вкопчва и забравя, че договор ще включва. Понякога трябва да го прекъснеш от самостоятелно, да станеш, някой ти звъннал, да отидеш да направиш кафе, да туалетна, да го прекъснеш това нещо. Как се получава пейсинг лидинг рапорт? Просто най-голямата сцена за мен обучителната е хората. Да. Умирам да хода в молове, в неща, да наблюдавам хората. Нарочно хода да продавам, да наблюдам, да видя клиента как реагира, как върви. Забележете хора, които са влюбени, как всичко движат еднакво. Скръстосват си краката, след три дишания се сменят краката и така нататък. Това са в държанието, в ръцете, в най-тежкото, най-хубавото нещо, синхронизирането на дишането. Да. И се ритмува с долу под масата. Ритмуването на дишането, което да не го вижда. Значи, знам, че много хора ще му помислят за луд, но това е така се прави. Това е в целия pacing leading report, една от най-тежката лига, която да се обучаваш. Има методи, дали от телевизионни предания, дали с истински приятел, да правите еднакви неща по улиците, да разпитвате хората. Това е следващото е, както казах, рапорта, синхронизирането. Най-важното е калибрирането със специфични въпроси. Знаете ли какво е калибриране? Кое е модулацията? Модулация. Да модулираш, моделираш. Много е модулацията. За как моделираш думите си. Модулация не е моделиране. Модулацията е както съчиняваш думите си. Модулация, артикулация, по какъв тон. И модулацията е свързани двете с звуковото. Примерно, как да ти го обясня сега? Ако дойде един клиент и модулацията е правител, аз много хода на това, говори бързо. И ако тръгнеш да говориш с този стил, примерно, да, за да ви чувам, за да ви работя, вие какво искате от този продукт, ти я дразниш този момент. За да не знаеш, когато догониш на куче и намалиш оборота с него и вариш бавно, след това трябва да я догониш, да почнеш малко с неговия стил, с нейния стил, и след това връщаш лека по лека навърт. И много, че колкото ви да ви е странно, правил съм експерименти с много големи аудитории, с 1000 човека, те тръгват и го пробват и после имаш и в правиха рапорти. Винаги те са изумени, когато следваш един човек с глас, модулацията, артикулацията, суперлативите също много важно. Суперлативи са феноменално, супер, вълшебно. Има хора, които казват, няма лошо постоянно. Абе, ти луд ли си? Нали знаеш, има хора, които казват, ако се напаснеш на такива думи, те са му познати в неговия стил и почват да се включват и за това нещо. Всичкото се води, целият стил на работа е накрая да стигнеш до рапорта, да се включиш него. Разбираш ли? И не трябва да правиш неща, които, примерно, заекване, диалекти. Много е, когато се опитваш да напасваш диалекта на друг, ако не си от този район, не го правиш, защото ставаш мешен. Да. Пейсинг, лидинг, рапорт няма нищо общо да си маймуна или да правиш някой напаляч или такова. Това, ако те фанат, значи не си го направил качествено. Абсолютно. Това е много сензитивно, съвсем леко се работи, поупипваш почвата, тренираш много с приятели, прикаляваш в този стил, защото ставаш все по-добър в това нещо. Абсолютно. Това отговори ли ти добре на това, модулацията? Така, защото имам още много малко време. О, приятели и приятелки, просто става проблематично.
Ще трябва да си пия джобушките. Не. Нека да кажа за калибрирането. Калибрирането е много важно, за да разбереш в какъв стил той мисли. И да, специ, как беше, как трудно ли ти беше от тук да дойдеш с колата? И той ти разказа, мани, ужас, кинестетично, много коли видях, визуално, нали? Да. Голяма шумотевица, просто беше лудница и много шумно. И тога, това е просто да знаеш, да задаваш специфични въпроси, за да мога да говориш в него, след това е калибрирането. Как този човек вижда света? Да. Дали го вижда, дали го усеща, дали го чува? За когнитивните дефиниции е много трудно да... Ще ви кажа, нека да го говорим, вижте сега. Когнитивното продаване, което аз съм го... Това е лично мой стил, защото аз твърдя, че няма стереотип, каталог, как да се научиш да продаваш след минута и половина да заговаряш клиента, как да се държиш, как да се държиш с това... Да, няма такъв, никакъв стереотип няма за това нещо. Никога. Пример. Ще ви дам един... Има те са няколко. Индукция на клиента, мисъл, мнение, чувства, настройки, желания и намерение. Това са седемте точки от менталните структури. Това, всичкото тук, което когнитивното е свързано с обучаването на езика на тялото, какво говориш, pacing, leading rapport, VACOC методите, което ви казах, субмодалностите, което са свързаности, объркани много в този, за съжалявам, но това е много трудно за част. Между другото, в библиотеката на Тренинг Академи ние имаме изключително много курсове, които са за продажби. Една част от тези неща са обяснени там, но ако вие наистина искате да станете експерт, аз ви съветвам да започнете от там и след известно време с Тошко, даже преди началото на вебинара говорихме, ще направим специален курс за когнитивни продажби. Това ще го направя. Той ще е в начасти, защото наистина просто опита, който съм събрал, е житейски, документален и от всякаква насока. И това съм го направил един екстракт от това нещо. Екстракт, нали? Да. От това нещо, за да станеш по-добър. Понякога малко думи са много по-важни, отколкото много да говориш. И това е, примерно, първата индукция към клиента. Хората, вчера влизам, не, в Германия влизам в един обувален, купих си ни обувки преди обувален магазин. Да. Ще кажа, луда работа, значи моя български. И тя ми вика... Всъщност Тошко израсъл в Германия. Да. Българският му е втори език. Да, благодаря. Мисля, че се справям доста добре, нали? Не мога да се оплача от българския ми език. И влизам в магазина за обувки и тя ми казва, просто поглежда ми обувки, яка, има една дума, справете ли се с това нещо? Аз викам, да се изглеждам така, че да не мога да се справя. Куцам ли нещо или гърба влизам? Много е, нямат подходка да, това се казва индукция към клиента, да. Първата свръзка към клиента. Това го уча. Подход към. И това е когнитивното продаване, менталните структури. Като погледнеш клиента, да знаеш каква мисъл му вари в главата и как да се включиш с него. Това е Кралската лига. Отворените въпроси, как да ги зададеш. Явно има, като го видиш, на вежите му са свели, устните му назад. Това означава, че нещо прибира информация, не е, иска повече за информация, зависимост от ситуация. Викам, явно имате много въпроси, които ви пречат или които ви създават главата в момента. Когато го кажете, и той първо вика, давай, да. Имал съм най-странните продажби от... един пример ще ви дам, защо когнитивно продаване. Слушам продавачка. И тя обяснява един час машина. Направо хората, и аз слушам какво говори клиента от 3-4 метра разстояние. Говори за оферта, думата чух, каталог визуален, оферта и презентативна машина в кухнята. Просто ги чух и тя му говори за глупости, за мелачка, за това, за онова, ама настройки, 16 вида различни, углупях. Аз виждам как отдава заето главата, като като телефона да отдава заето главата. И тръгват клиента, вика, може ли информация си помислите, и тръгва иска като... И минава покрай, как се казва такова нещо? Штант с много машини. И аз наблюдавам го, притичвам, набирам неговата скорост и се приближавам до една машина, която аз съм преценил, това е неговата машина. Викам, я тупвам, викам да ви кажа само накратко, това е най-продажната машина, пипнете я. Той бе, той като зап, пипнете я. Пуп, я фана. И си, усещате ли метала? Викам, върви, просто цената е невероятно яка и е супер машина и прави невероятно еспресо. И това беше. И то като гръмнат седат и жената и мъжът, и се е фанал с ръцете, за мъжът я наблюдава. Какво се случва? Тръгват по стълбите на втория етаж под магазина, след 10 минути се връщат и ми викат,
Убедихте ни. Три изречения бях казал, всичко е когнитивно. Защото да. Инсталира когнитивното продаване се изразява в това, когато говоря с клиент. Инсталирвам картини в главата и аз продавам от тези картини навън. Разбирате? Това е важното. Това е когнитивното продаване. Да усети чувството от тук. Всичкото, което е свързано, всичките неща ние продаваме, купуваме само емоционално. Аз твърдя, че никога не си купуваме неща, когато че имаме особено голяма нужда от това, а просто от желания. Да, абсолютно. Дълбоки желания, които са скрити в нас, и ако ги откриеш в клиента със специфични въпроси, мога да продадеш всичко. Естествено, винаги с мисълта, с добрина и намерение към клиента. Много ви моля, тези техники не са създадени да навреждат на клиента, а да му създават блага и да се чувства добре, за да не се замени с продукт, който той изобщо не е искал. Защото са объркал от рецензии, от приятели, от какви ли не професори, които знаят какво е важното за него. Абсолютно. Това е важното в това. Нещо друго. Така. И да кажа малко, ще когнитивното продаване. Изпитвали ли сте огризения на съвестта при продажби? Никога, защото го продавам на чиста съвест. Никога. Казвам ви го честно, аз нещо, което не мога да правя, не го правя. Заради това ви кажа, дори да изкарам по-малко пари, няма да го правя. Всичко правя с любов. И това е самата истина. И то само тогава мога да се реализираш като човек, като хуманоид, а не да крадеш и да мамиш и да бъдеш фалшив и да мислиш, че с това ще спечелиш нещо. Ще спечелиш краткотрайно нещо. Няма в дълготрайност. Няма да. Това е карма. Това е карма. Ако си егоист, егоцентрик и мислиш само колко процента ще изкараш нещо и за да намалиш 1%, повярвай ми, това ще се върне обратно като бумеранг. Никога няма да спечелиш това нещо. Бъди автентичен, бъди себе си и продавай само това, което човекът иска. Това звучи като много хубаво завърших на този разговор. Много ви благодаря. Благодаря ти на теб. Надявам се, че сте доволни. Между другото, приемаме... Може да им дадете обратна връзка каква искате да бъде темата на следващите подобни обучения. Смятам, че за емотошение ще бъде експлозия. Да в момента подготвяме програмата, която е за следващата година. Да ви дам само малко информация. Тринг Академи подготвя 5 големи програми, които са в направленията продажби, маркетинг, бизнес развитие, социални умения и личностно развитие, които ще продължат в рамките на няколко месеца, така че няма да бъдат просто епизоди вебинари или семинари, ще бъдат дълги сертификационни програми с топ експерти. Тошко Саво ще бъде един от тях. И в момента подготвяме темите, които са в тези програми, така че много ще ни бъде полезно да ни дадете обратна връзка, какво на вас би било полезно. Да, не продавай нещо, ако не го харесаш. Да, за да нямаш огризение, то винаги огризението още по-боли. Аз това не мога, просто няма да се справя със себе си, да продам някакъв продукт, който клиента изобщо не иска. Дори да имам уменията, ще ти бъде краткотраен процес, защото тебе ще те гризе съвестта и някога ще имаш лошото чувство на клиента, ще се върне при теб. Бъди сигурен като ехо в пещерата. И аз ви благодаря. Сладки. Благодаря на всички и ви желая приятна вечер. И тази вечер ще отида да пия много виски за вас, за ваше здраве. И не забравяйте да харесате страницата на Training Academy и страницата на Тошко Саво в Facebook. Ако искате, естествено. В нашата страница ще откриете информация за всички предстоящи събития, курсово обучение. Страницата на Тошко е много интересна. Той обича да дава мотивиращи мисли, цитати, полезни съвети. Много ти благодаря. Аз ти благодаря. Благодаря ти, че ме покани. Много е яко. Благодаря ви и на вас. Нали е яко? Това беше първия вебинар. Абсолютно, да. Справи се страхотно, нали? Аз се притеснявах малко, защото говоря съм пред най-голямото ми нещо е 1300 човека. Просто наистина онлайн това и бил съм в телевизия лайв, няма толкова притеснявам, колкото с началото сега викам да но. Между другото, знаеш, днес бях, преди този вебинар, бях гост в една телевизия и казах на водещия, сега разбирам защо хората, които са при мен на вебинари от другата страна, чувстват притеснение, но мисля, че за първи вебинар беше просто страхотно. Благодаря ви. Онлайн курс ще бъде феноменален, обещаваме ви, а до тогава не забравяйте да обичате това, което работите, защото една любима мисъл на Бетовен, да свириш погрешно не е проблем, да свириш без вдъхновение, това е подсъдно. Абсолютно подсъдно. Значи, тайната на успешността в живота нито е в пари, нищо в това не се изразява. В любовта, която инвестираш, в това нещо, което работата е нещо,
защото ти е цялото 8 часа си на работа. Трябва да се наслаждаваш на това нещо, трябва да е като любов с колегите, да ти е приятно да станеш сутринта и към днеска ще, ще отидам да жена успехи в този живот, а не да убягам от болки. Абсолютно. Лека вечер. Чао!